Съединените американски щати могат да инициират военна операция в Венецуела, ако възникне подобна необходимост, при това Вашингтон разчита на мирното предаване на властта. Това заяви държавният секретар на Съединените щати Майк Помпео в интервю за телевизия Fox Business, цитиран от агенция ТАС. Президентът съвършенно ясно и последователно заяви Възможни са военни действия. Ако е необходимо, САЩ ще ги проведат, заяви той, като отбеляза, че Вашингтон се опитва да направи всичко възможно, за да избегне насилието. Ние бихме предпочели мирното предаване на властта, при което Мадуро си тръгва и се провеждат нови избори, допълни той. Помпео заяви, че лишаването от свобода на лидера на венецуелската опозиция Хуан Гуайдо би предизвикало значителна ескалация на обстановката и би принудило САЩ да реагират. Припомняме, че във вторник в Карака се проведоха антиправителствени протести, започнали след като група военни подкрепиха лидера на опозицията Хуан Гуайдо. В резултат на сблъсците между униформените на Гуайдо и военните на президента Николас Мадуро са пострадали около 70 души.